Топ 3 метрики за чисто нови кампании в Google Ads. Кои са те? Преди да говорим за метрики, нека да си зададем няколко въпроса. Когато стартираме чисто нова кампания, кое е първото нещо, което трябва да видим, че работи? Първото нещо е показват ли се рекламите. Имаме ли импресии? Това е първата метрика. Има ли импресии? Импресия означава показва. Ако няма импресии, означава, че има някакъв проблем. Може да сме сложили някакъв срок на самата кампания, която е отложен. Може да имаме реклами, които не са одобрени от Google и така нататък и така нататък. Първата метрика е импресии. Ако нямаме импресии, имаме проблем. Ако има импресии, значи рекламата се показва. Google Ads е платформа за платена реклама и най-често се търси позиция в Google, в търсачката. Окей, вече имаме импресии, сега въпросът е на коя позиция се показва нашата реклама. Тоест, гледаме метриката Impression Top. Топ означава първа, втора, трета и четвърта позиция платени реклами, след като търсите в Google. Така имаме някаква яснота за изминалата седмица, за изминалия ден, нашите реклами, освен дали се показват, да видим на кои позиции са. Ако не излиза топ, значи имаме проблем. Трябва да търсим къде е проблема. Третата важна метрика е, имаме ли добро съотношение между показванията на рекламите и кликовете. Ако рекламата ни се покаже 100 пъти, имаме само един клик, това е 1% честота на клик. Сега въпросът е, тази честота добра ли е? 1% добър ли е? Отговорът е не. За търсачката стандарта на Google е 5%. Значи от 100 показвания 5 клика е 5% click-through rate или честота на клик. За опитни специалисти 10% е добра честота на клик. За добри специалисти, експерти се гони 20%. Така че гледаме импресии, гледаме позиция и гледаме честота на клик. Това са топ 3. При чисто новите кампании казахме, че нас ни интересуват дали има импресии. Това ясно ни казва, че рекламите се показват. Следващата метрика е за позицията. Нас ни интересува позицията. Impression Top означава дали рекламата се показва на първа, втора, трета или четвърта позиция. Така че тук виждаме, че 93% почти от случаите, когато се показва рекламата, се зареждат на първите позиции. Има и други метрики, сега просто няма да ги гледаме. Така че това ни интересува, това искаме да покажем на хората. И третата метрика е честотата на клик, ето я, click-through rate. Искаме да им покажем 40% честота. Какво означава това? Съотношение между показвания и кликове, CTR. Това са нещата, които искаме да покажем. Ако желаете да създавате кампании на по-високо професионално ниво, задължително се запишете за нашето обучение, като кликнете върху линка в описанието.